Здравейте хора и добре дошли в един нов клип на Madfood, в който ще отворяме ето тези всички пакове. О, да. И това е 100% Ла Лига ето тук. И нека да започваме с първия пак. И него го няма. Нека да видя дали пака е все още тук. Йоп. 9 от тези пакове имаме. Така че нека да видим какво ще ни се падне. И първото е тотално ако. Даже не знам кой се падна. Таминат. Нищо специално. Нека сега гледам 99 Райс. Икона е това. Мор. Фът бърдей, ти базикаш ли се с мене? О, не! Кевин Де Бройн. Франция. Так му се виках, че пак Варан ще ми се падне. Съм някакво. Днеска преживях най-големия трол някога. Значи, Франция. Защита. Ман Юнайтед. И свикам Варан 9-7. Варан. Буквално абсолютно същата карта, даже и сега ще я проверя. Ето, ето този Варан има. Център бак. И къде е? И ми се пада ето този Варан. И аз съм някакво. What the fuck? What the freak? И аз рейчквитвам естествено, защото искам. След това ще е тоц. О, не, Hero's Journey. Ох, това знам кой е. Да. Това е Футис. О, казах го. Испания. Нищо хубаво. 9-7. Това пак ли е Футис? Не, Меси. Знам, че има така карта на Меси, ама Фримпонг точно. Спешъл пак. Най-спешъл пака някога. Салах, аз го имам 10. Ще отворим 10 от тези пакове. Това пак е Hero's Journey. Франция. Лига 1. Страйкър. Араб. Папин. Не знам кой е то Папин. Папине, не го правиш, ма. Нищо Това KSI ли? Хора, има KSI вече в Madfood. Адамс. Фът бърдей. Сол. Много спешъл пак. Премиер Лиг. Англия. Рашфорд. Нищо хубаво. О! Падна ни се Неймар! Падна ни се Неймар Джуниор. Тоц. О. 87. Нищо хубаво. 9-1 плюс. Спешъл пак. Фът бърдей икона. И даже го имам. Всичките карти накрая ще ги продам. Повторките, де. Нова Зеландия, Гудвин. Фът бърдей. Не. Падна ни се Навас.
Отново. Това е тот. Да, познах. Сега нека да видим. Има ли нещо хубаво? За малко ми заприлича на Хари Магуайр. Твърде икона, човек. Дай ми нещо хубаво. Искам Футис. Търся Кристияно Роналдо. Не спадна Вини, който имам. Бест! Let's go! Аз търсих, между другото, Салах. Аз между другото търсих Бест. Преди много дълго време. Извън камера отварям един пак и ми спада Кристияно Роналдо и аз съм просто глута. Никога не ми се е случвало това. 9-1 до 9-5. Ще взема Руй Коста. 9-3, 9-6. Може да взема Коза, ама... Не, най-накрая ще го отворим. Сега нека да видим кой ще ни спадне от тук. Това е Ла Лига, така че... Флашбак. Испания. Дейвид Силва. И сега! Момента на истината. Футис! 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 Какво е това? Пеле? Беди Пеле. Това е беден Пеле, хора. Падна ни се беден Пеле. Сега имам Абеди Пеле. Също така Ван Дайк ми спадна, но кой го интересува? Той е само 9-8 Ван Дайк, нищо специално. И взех ето този Роналдо с моят токен. И ето този красивичък. Нейма Джуниор. Ди Стефан. Също така Меси го имам вече. Как забелязахте, имам и 9-9 картата му. Имам 9-9 Мбапе, 9-9 Халанд и 9-9 Рафаел Лео, ма кой го интересува? Имам Де Бройн, Ривалдо, Щезни и сега нека да си продаде. Много малко. И ето този Меси. Имам и Стоичков. Имам Руни. Също днеска ми спадна. Ама това не е за хваляне. Имам Пеле. Както видяхте, взехме. Ето го Роналдото, който ми спадна. Вижте колко е красив. 83 пейс, 89 шутинг, 80 пас, синк, без да искам да смогна. Смогнах и сега. 90 дриблинг, 37 дефендинг и 78 физикал. О, майко мила. Какви са тези статове на Робърт Левандовски? Има... Ето още един Стоичков. Серхио Рамос. Винисиус. Гави. Педри. Халанд. Още един. Салах. Ван Дайк. Роналдо. Неста. Карлос Алберто. Верон, Гаринча, Хенри, Неймар, Виера, Чех, Бруно Фернандес. Няма да го чета. Бленк, Фоден, Александър Алнор, Погба, Педри. Няма и да спра. Ричарлисън. Кварцхелия, Окоча, си купих. Маркиз, Гомес, Торе или Тор, Донарума, Шави,
Както и да е, Бруно Марс. Да, това е Бруно Марс. Дехея. Терстариан. Още един Дехея. Абсолютно същата карта. Съм трябва да му прочита статуята. Кейн, Облак и ето тук най-лошите карти. Heroes Journey 2023 винаги са най-лошите карти. Но днес Нкунку. Искам ето този Нкунку. Но си взех Халанд. Ето тук. Пак. Имал коч 9-6. И днеска отварях толкова много пакове и сега ще си изразходя останалите пари за някои от тези паковете. Гол супер пак! Уай, много супер. Сака и Хаверц. Гол супер пак! Да нямам пакове абсолютно никъде. Gold Super Idol no. И сега ще отворим накрая Силвър паковете, но много съм щастлив. 70+, някакво гледам фучи с 9-9 човек месия 6 да са метна, аз живея на 8 етаж, така че просто мога съм метна и вече съм out. Мога да уча до покрива. Съм някакво what the fuck. 9-9 меси от 80+. Аз съм вече. Абе, с тия пакове кога ще се спри, бе? Искам си изразхода абсолютно всички. Айде стига. Never expires. Holy shit. Това е може би защо. Never expires. Трябваше да го прочита преди да си изхъби парите. Lionel Messi. И това беше този Кевин Де Бройн, много хубав. Че да видиш. Card types. Ще се пробвам. Сега трябва да направя от една и съща лига. Минимум 3 трябва да направят една и съща лига. Left back. Вече направих 3. Аз ще направя четвърти кът. Излезне. Ето. И сега. Го сътне малко по... Така. Хубав. Айде 5 сега. От мен да мине. И сега драфт. И хора, това беше от видеото. Айде, чао!